Здравословни храни, които всъщност ти пречат да отслабнеш и ти вредят без дори да подозираш. Първата храна са фитнес барчетата и протеиновите барчета. Звучи страхотно, високо протеиново, с много фибри, здравословно, но истината е съвсем различна. Те са пълни с изкуствени захари, подсладители и всякакви такива стабилизатори, които тялото ни изобщо не разпознава. Вместо да ни помагат, те пречат. Втората такава храна, това са овесените инстантни ядки. Само накисваш и хоп, готово. Да, но с тях получаваш куп стабилизатори, добавени захари, които разбутват хормоните ти и в следствие на това започваш да огладняваш много повече. Третата храна, това са плодовите млека и йогурти. Звучи изключително здравословно и вкусно, но всъщност в тях отново има изключително много добавени захари и стабилизатори, които хич не ти действат добре. И вместо да ти помогнат, те саботират метаболизма ти и започваш да задържаш повече мазнини. Тези уж здравословни храни всъщност са един скрит капан, който ти пречи да изгаряш мазнини и да имаш едно стегнато и здраво тяло. Ако си ял поне една от тези храни, напиши да в коментарите. Нека да разберем кои от нас всъщност сме се заблуждавали и сме живяли по този нездравословен начин.